Здравейте хора, аз съм Мартинката БГ. Днес ще играем една игра, която се казва Hopro. Тук играем на паркур. Аз съм играл преди. Малко те говоря, защото малко болема гърлото малко. О, сега хора ще чакам той. Ма то няма да е дълго. Извинявам се за това. Хора, почваме. Това е много як паркур. Пак ще го... Тук в момента прилетявам. О, не хора, да играем някакъв друг папа, ще не мога. Да играем. Това. Не, Пак хора. То не са яки мапове, ама... Аз нищо не разбрах. Сега ще играем як мап. И то се е як. Ако искате, вие може да си изтеглите тази игра. Препоръчвам ви. Но ако ви омръзне, ако искате да трите. Хоп. Аз пролетях. Чакайте хора, обърках се нещо. В момента тук гледайте сега. Айде да пролетявам. Минал го. Не, сега е друг мап. Ще играем ето този. Това е като Counter-Strike същото. Ако сте гледали миналото видео на Striker Box, има друга и версия. Striker of Forest Box. Може и не да играем. Но за да има това видео, трябва да се абонирате да лайкнете видеото. Тук? Майко, аз бях напълсен. Чакайте, че... Не, хора! Пак. Сега
Еми хора, гадно. Чакайте само да видя нещо. А, не. Малко бавно, ама... Не! О, ще играя, кое? Батути. Аре, май съм от пътя, чак. Чакайте, че... О, успях, хора. О! И хора, приключваме с този епизод. Беше кратък, но другия път ще е по-дълъг. И от мен... Чакай. И от мен...